няма и ги чакам сега. Да, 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 да. А, да, същите, да. Снимка някъде, да. Що? Ами, нещо слабо, не знам. Да, си няма. На така, не спорси. Да, да. Така, продължаваме нататък. Аз съм тук. Да, ви значи, преди да почнем лекцията, само... Кой се регистрирал в Google? Така, кой си зовен? Група! Значи, че почваме да държим отсъствия, защото който... Няма път, кой беше тук между друго? А? Всички. Прекраната за вас. Супер! Ето да, хайде да продължим. Значи, така, значи, който не се е регистрирал, не помня кой беше, няма си проблем, защото вече регистрациите минаха, групите са запълнени и така. Значи, попитахте ме, добре ли, нали, аз искам да знам, не може ли да се запиша. Значи, ще ви кажа, ако искате да знаете, ще намерите начин, ще ведете в интернет, ще гледа лекциите и пак ще се научите нещата. Сега ще прочита няколко номера, които миналия път бяха тука. 144-18. Не си се записал? Да, защото ми пиш, че не намерите ли не. Добре, ела, остани след това. 142-14. 142-14 тук ли? Ами няма, окей. 141-02. Ти не си се записал. 104-14. Няма го. 131-03. 121-13. А, Митко? Окей. Така, значи, само на бързо да кажа за отсъствията. Няма да ви държиме, нали, т.е. кой идва, кой не идва. Сега ще пуснем един списък, пак да се пишете имената. Номерата, пардон. Ние имаме имената. И ще бъдат въведени в системата. Който посещава, получава точки, които точки са жизнено необходими за големите награди. Които големи награди смятам, че са доста яки, които също няма ги убедим. За да ви държим напрежение. Защото съм гаден предполагам. Така. В края на лекцията има нещо много интересно, което много ще ви зарадва и което ще ви накара още повече така да ни заобичате и още повече да харесва. Така, значи, моля за тишина и да продължим, защото днешната лекция е много важна. Пак да си няма. Днес лекцията ще води Христо. AKA доцентът. И моля за тишина и без Facebook, Twitter и подобни глупости, особено Twitter и Facebook. Може и трънка! Ами освен да ви спрем интернет и... А, кой сте ли Роксан? Ами съм много, че ме любили, бе. Така, ако не ме инсталираш там, Айде за тишина малко. И така, продължаваме. Днес ще на лекция ще обсъдим математическите оператори, плюс минус и така нататък, hello world, променливи и типовете данни. В миналата лекция говорим как се инсталира сам и кнопа. Кой си инсталира нопа плюс плюс? Кой си инсталира някакъв друг текст на нопа? Различен от нопа. Плюс плюс. Нотпад. Еми, който не си инсталирал редактор, трябва да се инсталира следващата лекция, защото ще почнем по-практически.
Кое? Да, да, това е, освен на отпад, друг ряд. Къпки да. Значи, Hello World. Това е типично за всеки програмен език. Това е първото съобщение и в браузър ще излезе текста Hello World. Като ми е на това упражнение. Значи, първа стъпка... Първа стъпка си пуст, отваряте ксамп, който е с лаптоп и цъкате двата бутони, които трябва да се стават при вас. След това отидете в пакет, къде сте инсталирали ксамп. Не знам дали се вижда. Ксамп и после папка htdocs. И в тази папка ви се съдържа съдържението на уебсървъра. Тоест, всеки един файл, който имате тук, може да си го отворите от браузър. Сега... Окей. Е пак. 200 мегабайта. Ами, 200 мегабайта. Като влезете в адреса localhost, би трябвало да ви излезе и това нещо. Това нещо, ако видим адреса... Момент. Ще видим, че адреса е localhost на клона на ксанк, на клона на сплаш. Ако влезем в папката htdocs, ще видим, че в тази папка имаме папка ксанк. Ето я. И в папката ксанк имаме файл сплаш. Може би. Ето. Имаме файл сплаш. Тоест, всички файлове в тази папка можем да ги видим от адреса localhost на клона на пътя в папката. Тоест, в нашия случай ксанк, на клона на сплаш.php. Сега, ако създадем един файл, нов текстов документ, и го преименуваме на test.php и влезем в localhost наклона test.php, ще ни се покаже една празна страничка. Магия знам. Като се покажете, това означава, че има файл test.php и тъй като е празен, тук ни се показва нещо празно. Ако отворим нещо, което не съществува, примерно... Позна. Браво. 200 точки. Та. Значи, като отворим файл test.php, можем да почнем да пишем код в него и това ще, реално тук ще напишем нашата първа програма. Всяка програма в PHP започва с следния израз. Не с този израз. С този израз започва и завършва с това. Ако между тези изрази можем да пишем код, т.е. какво ще ни прави следната програма. И да напишем ехо с малки букви, в кавички, hello world и точки запетая. Какво се случва тук? Момент. Значи, командата ехо изкарва текста между кавичките в браузър, т.е. в парк в моя случай. И ако та и имам няколко такива команди, които са между скобите за PHP и там. Въпросителния и знака по-голяма. Ако отворим браузъра и обновим страницата, ще видим текста Hello World, която ни е цъфта на първото упражнение. И това е типично първо упражнение за една програма. Значи, можем да напишем, ако искаме само числа, можем да напишем ехо 1 и в браузъра ще се покаже 1, без кавички. Това е типове данни, които са по-нататък в лекцията. Какво напишем? Кой от вас тук е учил HTML? Кой е учил HTML? А кой знае какво е HTML? Еми, пучки. HTML е език, с който си правим това на уеб. Какво се съдържа в уеб страницата, го описваме чрез HTML и по принцип в Apple можем да пишем какъв и да е HTML, който за момента няма да обясня какво е HTML, но
ако напишем някакъв tag, ще ни се появи нещо. Тоест, всяко нещо, което е в ехо, се разглежда като HTML. Не е важно да разбирате какво обясних току-що. Значи, сега нещо абсолютно елементарно са математическите оператори. Само въпрос, а кой обича математиката? Браво! Браво! Чакайте, по-тихо, по-тихо! Ако се върнем тук, може да изпълняваме математически операции. Тоест, ако напишем ехо, 1 плюс 1, в браузър какво ще ни си покажа? Сега, няма да знам. Другият оператор, разбира се, изваждане, 1 минус 1 ще даде 0. Айде по-тихо! Другите оператори са за умножение, което е, звездичката, тази звездичка, и за деление, което е така. И разбира се, пишете 22 делено на 11 с наклонена черта, ще се върви така, 2. Има един друг оператор, който е процент, който е странен и който е свързан с делене с опашка, но не смятам, че има смисъл да се обяснява в момента. Няма да ви трябва да живеем. Но ако искате, да, примерно като разделим 22 на 10, имаме 2 и някакъв остатък. Остатък, ако искате да намерите този остатък, става с функция за процент, но ако ви интересува, го потърсете в интернет. Безмислено е. Значи, що е променено? Това е променено! Кажи, Рано! Това е даден на буква или... Така, видяли, какво мислиш по темата? Значи, вие ми дадете по-добри отговори, отколкото ти даде един програмист, който попитах. Той ми зададе следния въпрос. Програмирането или в настроението на момиче? Еми, в принципи говорим с програмирането. Значи, една променлива общо взето е механизъм, който ни позволява да съхраняваме информация, която по-късно можем да използваме в програмата. Ако, между другото, нещо, което трябва да спомена, е, че тук може да напишем друга команда ехо, например, ехо това. И ще ни се покажете двете неща, т.е. реално първото ехо ще ни покаже две, второто ще ни покаже това нещо. Както съседната сграда, само ще я дам. И ще ни покаже две и... Две и аз се да родим. Айде и команда на една и за За нов ред се пише HTML това. Се пише HTML тага бър, защото командата това наклона не е да работи само в конзолата, ние работим в браузър. И като сложим бър, ще излезе така. Ай, между другото, само да уточним и където каза за нов ред конзола. С единични кавишки на работи трябва да е двойни кавишки на клона. Да, N. Тоест, когато искаме да бъде на нов ред в конзолата, както от тия пита, трябва допълнително да се добави обратно точка N. Обратно към на клона. Ето така, трябва да е това за нов ред в конзола. На клона на черта N. Това принципно е типично на всички програмни езици. И не вика са, защото ние няма да работим в конзола, ми ще работим в браузър. И сега. Значи, всяка променлива съдържа две части. Име, което още се вижда. Име, което още се нарича идентификатор, както и стойност. Тук може да видим променливата с име myVar, която има стойност I'm cool variable. Това ще го да обясня. В името, т.е. в синята част, може да съдържат главните букви, малките букви, цифрите от 0 до 9, ясно.
цифрите от 0 до 9, както и долна черта. И името е case sensitive. Какво, кой знае какво значи това? Case sensitive. Момчето е там, където е. Че има значение в самото име. Тоест, променива се с името. А е различно, променя с името. А. Това са две различни неща. Името, т.е. преди името реално, трябва да сложим доларче. Както е долар MyVar, самото име е MyVar, но преди името трябва да има доларче. Името не може да започва с цифра. Т.е. не може името промени, в която се казва 0 бар, трябва да ви е бар 0, примерно. Може ли къде и да е в името, само не в началото, защото някои програми се бъркат с числа. И нещо важно. Променливите си, като правите някаква програма, тя ги кръщавате логично, защото ще се объркате иначе. Например, ако имате програма, която дели две числа, не кръщавайте променливата на първото число, А, на второто, Б, на третото, С, ми кръщавайте по някакъв начин, по който тия променливи ще ми напомнят, защото като имате някаква програма с 10 000 променливи, ще се объркате. И последната точка е, че препоръчително имената да са на camel case. Тоест, има мултимедия, няма мултимедия. Тоест, ако искаме да имаме променлива new password, може да напишем по-общо за три начина. Първият е new password. Давай две стихи. Другото е new password. И стандартният начин е new password. Тоест, първата буква да е малка и всяка следваща дума трябва да започва с главна, за да може да различавате. Всеки един от тези методи е правилен, т.е. всеки един може да използвате, но ако използвате един, трябва да го използвате навсякъде, защото за прегледност общо взето. В следващите лекции ще имаме специално отделена лекция за добри практики в програмирането и там това е изключително важно, така че хубаво да си минувате нещата както трябва и както. Да не е примерно да ви се казва променливата асъдъпва или примерно вода или примерно крушка, защото само това си има вода и крушка. Затова или по-късно. Това кръщавайте си променливите и функциите и всичко останало логично. И сега да демонстрираме какво е това променливо. Ехо 2. Това ще скара 2. Ако обаче се знае променлива, която се става като напишем долар 2 примерно, равно на 2, така да си нихме променливата var, която има стойност 2. Ако след това напишем echo var, какво ще ни се покаже като изключим файл? Йей! Показва се 2. Може да не е числота променлива, може да е string, т.е. може да е някакъв текст. Например, тест. Тук ще ни се покаже тест. Може ли в тази част на променливата да извършим математическа операция, т.е. ако напишем 22 плюс 3, ще ни се покаже 25, като изкараме после. Нещо събравям? Какво? Не имаме цял спайд за това. Може да имаме две променливи, например var 2 равно на 7 и във var да напишем var 2 плюс 3. Какво ще ни се покажеш тук? Точно. Не, ще ни се покажеш парсер. Между другото, нещо, което трябваше да спомена, е всеки ред в от това, което чуваше в днешната лекция, трябва да имате точки за запетая. След всеки ред трябва да имате точки за запетая, защото PHP като цяло не зачита новите линии като разделител. Тоест, реално целият код може би е на една линия и пак ще функционира. Пак ще покажа 10. И затова PHP, вместо да използва новите линии, използва точките за запетая като разделители. Тоест, след всеки ред трябва да имате точки за запетая.
Значи, всяка променлива, освен има и стойност, има и тип. Тоест, ако променливата ни е А равно на 2, тя е тип число. Ако променливата пък ни е А равно на кавичка, котка, кавичка. Добре, бухо. Добре, хапче. Може. И всяко има различен тип. Първият тип, най-елементарния, е Boolean, true или false. В него стойностите на променлива са възможни две. Или е true, или е false. Логично. А има въпрос. По информатика и програмиране, true и false, казвали ли се ви, че true е като едно, а false е като нула? Не е вярно. Ами излагали сте. Що? Защото... Едно и нула са от тип число. Едно и нула са числа, true и false са булеви стойности. Булеви стойности. И са различен тип данни и това е основната разлика. Но в PHP, тъй като PHP е слабо типизиран език, което не трябва да знаете какво значи, едно и нула и true и false са почти еднакви. Но където е логично да имате две стойности, използвате true и false, където е логично да имате повече от две стойности, използвате числа. Тоест, може да пишем, че var е равно на true. Ако се опитаме да изкараме var, ще получим едно, защото PHP е глупо. Между другото, като става въпрос за типове данни, PHP е един от най-недърните езици за имплементация на типове данни, така че много внимавай. Ако срещаш някакъв проблем с че сте дефинирани низ, а той стане число, може да обвините PHP обикновено. Другият тип е string, т.е. низ от символи. Тия низове са обградени с кавички, т.е. това е низ. Значи низовете, тук съм ги обградил с единични кавички, но няма никакъв проблем да ги обграждате и с двойни. В PHP между двете неща няма абсолютно никаква разлика, т.е. има една, ама е сложно за обяснение. Като значало ги използвате като синоними, че единични и двойните кавички значи едно и също. Ако другият тип данни са integer, които са целите числа, т.е. от 1 до 2 милиарда отгоре, но няма десетична запетая, т.е. числото 3 ви е integer, обаче числото 3,1 не ви е integer. Числото 3,1 ви е float. Тоест, тази част тук, ако искате да съхраните, трябва да съхранявате в float. Като цяло, ако смятате, че няма да ви трябва, ако смятате, че няма да ви трябва десетични единици, правете си променливите integer, т.е. просто ги пишете в цели числа без точка 0 или нещо такова, защото променливите float са вземат повече място от паметта на компютъра, което обикновено няма значение, защото компютърите са достатъчно мощни, за да го игнорират това. Но ако пишете някаква програма, в която на всяко място използвате вместо integer float, ще станат сериозни проблеми. Има и проблеми с затръгването на 0, където ако разделите 6 на 3 ще получите 1,9. Но това е друг въпрос. И двата сложни типа данни са масив и обект, които няма да ги коментираме. Сега. Какъв тип е тази променлива? Мартине? Какъв тип е променлива? Няма ми. Булиан. Булева. Кой е? Булева. Булева. Точно. Еми, някой ще хвана. Да, по принципно в PHP няма дабл. Не е мой. Ако, разбира се, всеки един тип може да го изкарваме с ехо, т.е. може да пишем ехо var и ще ни се появи 3,1.
Но ако искаме да видим специфични детайли за промени в като един типа и така нататък, можем да напишем var dump. Var. Това просто заповедайте за момент като синтаксис. Ако се интересувате какъв ви е видът на променливата, това ще ви го покаже. Т.е. ще видите, че променливата е тип float и стоеността е 3,1. Ако кажеш, че променливата ни е низ, ще видим, че променливата ни е string с дължина 1 и с firms A. Ако имаме два низа, например низ А, който е здрасти, и низ Б, който е как си, искаме да обединим тия низове в низ С, който започва с долъче. Искаме да обединим тия низове, може да го направим като напишем първия низ, който ще ни е А, точка втория низ, който ще ни е Б. Така че тия низове ще бъдат слепнати с точка. Тоест, използвам оператора точка с низове и стрингове, за да ги обединим двата. Тоест, като изпълни това нещо, какво ще се покаже? С плюс ще опитам да ги събере като числа и ще получим 0. C ни е равно на $A.B. Някой може ли да ми кажеш какво ще покажеш тази програма? Точка. Няма да покажа абсолютно нищо. Няма ехо. Ехо. А сега какво ще покажеш? Но ще бъде долепено. Защото никъде не сме сложили празно място. Ако копираме здрасти, копираме текста на здрасти и копираме текста на как си и ги поставим едно до друго, ще ни се получи здрасти как си. Той направи точно това. Сложи ги едно до друго. Въпросът е, че не ви слага празно място и обикновено е най-практично, като обединяваш низове, да сложите трети низ между тях, който да е реално само празно нещо. Между другото, може да обединявате променливи и неща, които декорирате директно в линия четвърта. Може да ги обединявате и така, т.е. това нещо, е еквивалентно на това да дефинирам променлива D, когато да равна празно място, и да използваме и тук. Резултатът ще е същия. Излагах. Това ще бъде същите, здрасти как си. Защото обединяваме три низа, като първия ни е здрасти, втория ни е празна, третия как си. Ще има ли трети път? Том пикаш. Аз нещо забравя. Ами... Списва се лекцията. Има видео. Да, видео. Да, има. Това е нещо, което трябваше да ви зарадва. Най-следващия слайд. Домашно. Почти 10 задачи. 8. Формат А4, 2 страници с различна сложност. И голяма част от нещата, т.е. не голяма част, една част от нещата в домашното не са казани в лекцията. Но вие трябва да се справите с лекцията. Стоявам. Къде? Значи, някои от задачите са материал текстът ви е напълно достатъчен, другите задачи са неща, които не сме ги учили и искаме да потърсите в интернет, които са елементарни неща принципно. Но трябва да потърсите в интернет, като тези задачи, които ви стига лекцията, са ви достатъчни, които лекцията ви стига, ще ви се бъде цяло домашно. Но ако направи допълнителните, право на вас. Да. Казвам. Да, едната задача с физическата и че. Но е интересна, имам предвид. Кой от вас е втори курс? Това са втори дълго знам, но... Да, супер.
Значи коси при госпожа Баячева, същата програма сме я правили. Она е по-политичка. Моля? Кое? Какво е лице? Не. Лицето. Не лицето, а да се размине страшно на две променливи. Да, ако искате и сега ви покажем заданието на домашните, ако имате въпроси към него, да отпишете. А заданието може да го видите от сайта, от материалите към лекцията, където в първата лекция беше качена клипчето и снимките. Може да видите заданието на домашното и самото домашно мога да качите пак там. Да, да в тази заданието ще ще бързо. В момента даже материалите би трябвало да качете в сайта. Има ги, да. Домашно. Да, това е домашното. Давай, домашното ще бъде качено в интернет, така че не се опитвай. Вече е качено. Така, да, вече е качено. Значи, първата задача е да интерпретирайте собствено решение върху програмата Hello World. Идеята е да изкарате съобщението Hello World. Тази задача буквално направих в лекцията и беше първото нещо, което направих. Това, с кой от вас може да се справи с първата задача? Който не е разбрал как става, бек се държат в началото да казвам. Така че спокойно, няма какво да се вършите, се научите. Втората задача почти като първата, но трябва да напишете програма, в която следи изпълнението, за да ви покаже името. Кой може да се справи с тази задача? Коя? Да изведе името. Е, да! Домашното се качва в интернет и ще го гледа в трябва курс. Какво? it.hook.com от самата лекция може да видите какво е домашното и да го качите. Да. За съжаление, да. Айде. Следващата задача е малко по-интересна. Как бихте извели математическата... Предполагам всички знаете какво е математическата константа Пи. Знаете? Супер. Как бихте извели Пи и Пи? Така, това е добър вариант. Но не искам по този начин. Значи трябва да мерите в интернет. Браво! Значи, за да изведете пи по най-правилния начин според мен, потърсете в Google как става и напишете в Google. Дай на боли. Напишете в Google как да изведа или просто социалната документация на PHP. Отгоре има търсачка, напишете пи и ще ви се покажа как да изведа. Е, функция. Имам предвид елементарно е. Просто вместо да пишете пи цяло 14, ще напишете пи с кодички, но ви ще се справите. Това няма да питаме. Значи, много е важно в този курс, освен да се научите програмирате и да използвате интернет. Защото вие не можете да използвате интернет, колкото и да ви е странно. Не можете? Как? Чичо Google. Ама по време е, когато Чичо Google казва едно леля вики, казва трето. Казвам на български Чичо Гоши и леля вики. Петата задача е тук. Давайте малко, защото няма да може това да направи. Тая, който я направи, получава бонус точка. Напишете програма, която извежда текущ стат и част по стандарта ISO 8601. Ами, към тази задача има инструкции. Намерете решение на проблема, като го търсите в интернет. Следва ми оправите си. Напишете Google ISO 7601 ще ги влезе. И пишете. Шестата задача. Шестата задача е да декорираме. Айде, две задачи останаха. Шестата задача е декориране на променливи.
която трябва да напишете програма, в която декорирате промени ви за вашето име, вързано с и родно селище, и после да ги изкарате на екрана. Имаме и препоръки, които не са задължителни, но ако ги направите, така има бонус точки. Ау. И това го забравих. Задача седма... Задача седма е... Меко казано... Е... Шибана. Да. Ами... Ара седма, как ще стане? Кажи. Дали ще стане да добра на нов стрим и пошло стрим сложим кръвички? Не с знаците. Имаше това смъртал, де се напишат знаци. Да. Тоест, всеки ще има така може, но има по-класен. Защото контролата няма да си избере. Точно. Супер идея, да. Тоест, ако имаме, ако се опитаме да създадем низ, който има стойност А, която е равна на I, Cool, ще стане една голяма глупост. Защото PHP си мисли, че низа им приключва и тук. И всъщност, ако се опитаме да изпълним тази програма, ще получим грешка. Момент. Затова, ако имате кавички от низа, трябва да сложите ей тази наклонена черта пред тях. Или просто да сложим двойни. Е, това е, ако до това го правиш, значи, а да не ти препоръчваш, защото изключително глупо да слагаш двойни кавички, след да си единични. А, ако спират и единични двойни кавички в един низ? Ако спират и единични и двойни? Да, ако ще направиш това, че няма други си двойни. За кое? А, имаш и единични и двойни кавички в един низ. Кво ще направиш? Сега, двойни ги правя с единични. Еми, умен си, тарикат си, нещо. Ма си юме сигурно. Но е, това е най-добрия начин с наклонена на да. И задача 8 с звездичката, която... Която трябва да смените стоимости на две промени. Тя не е задушена, който направи получава бисквитка. Какво получава? Бисквитка. Да, имаше някакъв въпрос.